Тази жена, преди два-три дена, може би седмица, беше много зле. Като видях първо, излъж от доктор Коев, беше много зле. Смърти ключи, смъртността, беше много в неудобно положение, в физическото здраве. Но тя ми извика и аз обърнах и видях, но по пътя се помоли. Тя се изцели. Обаче на следващия ден тя постъпи в болницата и пак беше зле. И когато отидах в болницата, какво стана? Какво ти ме гледи? Аз ме гледа на здравето. И той ми. Плана на мата ми. Аз ти видях те. Много сестри, много нещо беше. Направи ми да бъде. Три дена ми е. Не му да. И ми. Една жена ми забелязва. Аз ставам голова в шкафа. И кай три дена ми е. И представя кой то човек беше, че дойде при тези добрика на племенник. И кой то човек. Стоя на голодите и спрямя. Кай ги викам. Аз те викам. Добър човек. Мето. Помогна се викам. Викам много лекари бяха и не можа да има при тези. Той избягна и към. Известно. И тук прилезе вече аз търса шкафата, я? И тази викам. О, сестро, ти търсиш да идеш? Огонях, викам. Три дена не е вода. Нищо не е. Не да, добре. Не прикалай, не е ръката. Я ти ги ръцата. Сказам добре. Така да пътя на цвета мяга се вани, да бъдам да Господа Бог. Може да прави чук и слезна. Господа ти благослови си това. Бог да ти даде сила в това живота. Аз съм много малко тях там, може би за една минута нямаше. Но знаех, че Бог ви спрати там, се помоля за нея и тя почна да иде. И ето виж, стана на крака. Доктор ти казва какво, тя не става за нищо ми. И ние ви казваме, когато докторите казват, благодаря на Бога за медицината, за техните лекарства, за грижата им, но някога не мога да правя грижа. Защото Христос сложи ръкаци върху нея и той е. Господи, благодаря ти за Твоята благодат. За Твоята благодат и за Твоята показанието в отхоление живота. Благодаря ти, че ние участваме в Господната теза. И ти се изцеляваме, че с Твоето слово, в Твоето присъствие, ти беше приятел, когато дойде при нея и ти даде да иде, да се храни, да пи вода и да се изправи, ти изправи на крака, тя да ти направи да издигне ръцете си, да почва да ходи, ако това е за тебе чудо Боже! В името на Господ Исус. Благодаря ти. Кажете амин! Амин! Най-главното беше, когато на неделя, какво това може беше при тебе? Ето, не смисля да дойде. Аз съм малко от сега за себе. Той ми пастира и каза на него. Че не, не, ти, че търсиш как да идеш сега. Мишия ми да. Той ми към ме направи помазане и искам да имам там малко да дойде. Боже, да е тая жена, да не може да си не мисля. А сега си изцели, може да си. Вие искате ли да благодарите на Господа? Нека Божията благодат на нашето си. Розе. Не е Бог добри, и без да знаеш Бог ти да стоиш, да стоиш,